Супер си. Я разкажи, какво направи? Ами, това е един подводен аквариум, който... Целта каква е на играта? Всеки, че риби ме атакуват и моята цел е да запушвам дупките в играта. А какво е устройството, което се ползва? Устройството се нарича Kinect. Това следи моите движения и ги... Устройството се нарича Kinect. Неговата задача е да следи моите движения и да ги... Прехвърля на... Да, на екрана. Той е с сенсор или дисплей, да. С камера. Да. И с... С камера, която е по-специфична, която може да видите изградена от други две камери, които след моите движения. Супер. А това за първи път ти е да играеш на това или? И преди съм. Преди съм играл на него. Да. Когато беше рекламната кампания. Аха, много интересно. Как се казваш, прощавай? Николай. Благодаря ти, Николай.